Дами и господа, това е край. Дами и господа, дами и господа, това е Валентин, а това е Свилен. Ай, махай се, урод! Си мъшлен? Да. Не виждаме ти гъбата сега. Бум! Чекай, Пак да се прибиш. Аз прибивам този спорт ми страна. Замълчал съм. Ай, прави стойка! Аре, идвай да ми такуваш гъбата. И тук ще се прибия фигурно, не знам. И това е нова мода за изстрелване на дъска. Гледайте. Новата мода. Ма ни го. Хайде бе. Да. Няма да дигаш край. Да. Давай. Това е нова... Само за 9,99. Гесля. Много е здрав. Ама много искаш на 199. И аз сега си мека на стената. Тинки! Идваме. Имаш ли? Да. Ето. Кой е по-така? А махай се, урод! Някой да гледа видео някой. Аз. Гледай, урод. Дами и господа, он с зелената буска е кал педраза. Те да го направят. Оптай, стимена тук е 30. Да не му направите те. Махай се. Гледате ли? Айде, стой. Вечкай. Остана да се прибиш. Айде се продая. Да се Айде, прибиш. спрей го. Ай, да гледаме.